Там има лодки е само за собствениците. И от тях ли сме? Не, ние не сме от тях. За съжаление, не сме от собствениците на лодки. Но сме в Росенец. В очакване на плъското сърце. Имате и си индивидуално участие. Това ми е номера, който е почнал да се отлепя. То е толкова топло. Това е коланче за бягане. На него си слагаш номера. Номер 15, с който бягаш. Слагаш си го на кръста, когато се оставиш колелото и приключиш с карането. Там ми стои стоп. Внимавай, не дърпай, ще падне колелото, тати. Легенче, по-предна позиция. Номер 15. Как е настроението? Вълнуваш ли се? Кръвното как ти е толкова? Солено ядете ли? Не, питахме ме дали съм пил кафе, скоро време казах, че не съм. Въобще не пия такива. Организацията към момента? Супер. Все още няма никой. Все още няма никой. Колко човека се очаква утре да стартирате във водата? 77. Общо. Това е общо. Да. Ето, намирам се на плажа на Росенец. Ето там далечината. Срещу мен се вижда и остров Анастасия. В момента е спокойно, защото състезателният ден още не е започнал, но трасето изглежда поне там, където аз минах, доста добре маркирано. Надявам се и утре състезателите да останат със същото впечатление като мен. Това плюс плодове. Никой не яде хляб и лютеница, се оказва на утопия и разбираемо. Диня, банани, лимони, краставици, сол и напитки. Всичко по-различно от това, джунери, мюнери ще трябва да си ги носите. Доброто. Часа е 6:30. Ще преправя една лека закуска. Старта в 9. Имам достатъчно време, надявам се, да мога да се оправя. И да видя как ще бъде цялото представяне. За първи път ще участвам на
олимпийската дистанция на мъжско сърце. Това ще бъде интересно. Спиме в хотелски комплекс Странджата. В една малка стаичка, приятна е. Ресторанчето е много вкусно. Ще покажа гледка от стаята. Ще закусям на терасата, защото всички спят още. Напосле. И 8 без 15 спиме на километър и малко. Тръгнах, за да мога да стигна на време да си нареда нещата в транзишъна и да стартирам. 9 часа е старта. Ще го наблюдавате. Моето семейство ще дойде към 9, надявам се. Това е пътчето. Изглежда приятно. Ще минем от тук, ето е маркировката, се вижда. Превъзходно. Маркирано. Ето. Моля, не преминавайте. Движението се отбива, има специално пригоден паркинг за всички, които ще участват и за публиката. Леко. Как ще се струва водата? Не знам. Не съм я пробвал. Приятно това да е. 20 градуса, 20 градуса. Как е, топличка ли? Не. Бърза. Бърза ли е водата? Да. Айде. Желаваме ти най-бързата вода, най-бързите колела и най-бързите крака. Те трябва да са най-бързите крака само. Да. Водата не е толкова бърза и колелата. Малко е мъгливо. Мъгливо е странно. Кое е странно? Водата.
Километър 11, 37 минути. За колелото, его тук младежа снима. Кравичката. Айде! Местно с кошарите. 17 км. Идва опасно завиване, спирам. Метър 22. Въртиме си. Лекичко. Някакво асфалтче. Формихме се някаква група от трима. Това трябва да е прословутото изкачване преди Бакарлъка. И след това спускане. Зайците! Да. Може и да си попада на видеа, може и да не си. Имаме някакви най-различни. Километър 32, почти до финала. Време малко да снимам. Ще се видим на финала. В момента се чувствам добре. Беше тежко трасето, спускането от Бакарлъка беше неприятно, но продължавам напред. Асфалт лек. Скорост 34 км. С 81 и номер 12 Стефан Михов завършиха етап по уеждане. За тях са номер 55 и... Почва да викаш! Почва да викаш! Айде! Давай! Браво! Километър почти 6. Първо и последно включване от етап бягане. Положението е, гонят ме някакви хора. Те май са щафета. Жегата натиска здраво. Има още много малко. Ще избутам асфалт, гора и да. Да викаш. Какво ще викаш? Бързо, ето го тати. Айде, давай! Айде, газ! Давай! Айде, стискай лимона! Бързо! Браво! Браво, газ! Настъпи! Как си? Как беше? Жега. Браво, много добре си представи. Браво. Доволен ли си? Хареса ли ти? Трасето как е? Жега. А поезенето как беше? Идеално. А бягането? Бягането буквално се получи под един час да направи. Браво! Ехчко! Тати, внимавай! И така. Финал за не знам колко време. Няма значение. Беше супер. Всичко беше страхотно. Много съм доволен. Браво! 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 Давай! Сега се връщаме за една биричка, обяд и малко почивка. Аз мислех, че снимаш така. Снимам. Ами, много сме доволни. Аз лично, като публика, беше готино за нас. Пихме по един коктейл и по едно сокче за детето на бара. Организацията е хубава, имаш къде да седнеш на плажа. Готино е, страхотна емоция за началото на лятото. Много добре се получи. Приятели. Внимателно там, тати. Хубаво е. И така, посрещнахме си човека. Много сме доволни. Надявам се да бъде доволен. Изгледайте видеото, ще ви хареса.
Къде сме? Сузобо! Браво! Ще направим една финална разходка и са красивите крепостни стени на града. Ще седим да вечеряме и ще отпразнуваме чудната победа и страхотния ден от Воското сърце.